казвам добре дошъл на Стоичко Миличин, психолога Стоичко Миличин. Благодаря ти, че пак сме заедно. Аз предпочитам човека, защото нали преди всичко трябва сме хора. По-философски звучи, съгласен съм. Но ти си психолог и споделяш опита си като психолог и като човек. Окей. Добре, да оборвам. Аз с психолог няма спор. Може срещу 100 лева на част. Срещу 100 лева на част. Кой? Ти ли да ме гадеш или аз ти ги дам? Взаимно, нали? Ние сме на такава тема. Така. Огледало без рамки. Говорихме в предишното предаване за книгата ти. Кажи ми нещо за тази пешка. Шах, пешка, що пешка? Ами, тя по принцип цялата история вътре започва от едно пътуване до Бургас и слушането на една аудиокнига. Така случайно аз бях започнал да пиша книгата. Тя нямаше да се казва Огледало без рамки. Ще да звучи по съвсем друг начин. Бях написал, може би, 3-4 страници. И докато така използвах метафората за това, че как живота реагира на нас, на нашите действия като огледало. Нали, ако ние с мислите си насочваме само това, как ще ни се случи нещо лошо, чакаме само неприятности, ние чисто на енергийно ниво създаваме такава настройка. И когато ние създадем на енергийно ниво, ние насочваме първо към себе си, към здравето си, негативното очакване, почваме да го превръщаме в страх и от страха вече се пораждат чисто соматични проблеми. Нали? Страха може да бъде според мястото, където всеки от хората го преживява. Един казва си ми с стомаха от страх, друг казва си ми с сърцето, трети подкосиха ми са колената от страх. И наистина при този човек болката намира израз там, където е неговата представа за страха. Където според него е страха в неговата тяло. Страх, който съм изпитвал най-силни, колената ми се удърха. И оттам нататък почваме да си предизвикваме болки в тези органи. Те се разболяват. Буквално ние ги разболяваме смисълта си. Та тогава, нали, покрай тая метафора се сетих за Луис Карол и за Алиса в огледалния свят. И слушах я да отида на Бургас. Аз вече, слушайки, аз чувах мислите си, не я помних. Нали, като дете съм я чел, но тя не е книга за деца. Тя е писана за деца, но е книга за възрастни, както и Малкия принц и, и безкрайно много книги. И аз просто си четях мислите, нали, в това, което той е написал, и всичко се промени. Историята е за шаха. Шаха е моя любима игра. Така ли? Да, слава Богу, имал съм щастието да разговарям с Михаил Тал, Бог да го прости, да се срещна с него. Бях в бора по шах, но тогава вече бях, майка ми спряха да ме пускат на шах, защото от 8 часа вечерта беше, бях в Русия тъмно, нали, дете в 8 часа, кой ще го води, кой ще го прибира, те работеха на смени и ме спряха. И тогава моите приятелчета играха двама от тях срещу Тал на партия на една дъска и аз им бях секундант. Нали, да видиш световен шампион по шахмат, беше грандиозно усещане. Един толкова хубав човек, нали, толкова обикновен, нали, няма никакъв, няма, нали, гледаш точно пешката, която се е превърнала в царица, защото той е бил същата пешка, каквато аз бях по това време и каквато съм и днес, нали, защото ние всички сме пешки, които си търсим пътя към духовното израстване. И виждаш тая пешка, която се е превърнала в царица, която тогава пиеше някакво уиски, това е 84-5 година някъде. Пие уиски и пушиш цигари кент с замъчето. Помниш ли го белия пакет? Нали? Тогава и гледаш той голям човек. Да. И той разговаря с тебе, дали, като сравен. И ти разбираш, че тогава това ми показва, че големият човек не е той, който сиди далече от тебе, нависоко от тебе. А големият човек е той, който е голям в твоята душа, пък той може да ти е в краката. Сещам се сега за моя дядо, който почина преди няколко години. Той се е познава с Шостакович. Лично. Шостакович е в България, сигурно е в Пловдив, в някакъв концерт. Има в 68-ма примерно година. Тук се вилива в военния клуб, ДНА-то си свири. И дядо ми е разказвал надълго и на широко какъв скромен човек е бил. Как е бил облечен, как се е държал с оркестрантите. И като иде по-рано на репетиция, седна по повод на скромността. Да. Влиза, вика някой колега, той спира, казва да свири, изправя се, поздравява го и продължава, казва да свири. Шостакович. Има и други. И това беше повода
Моя дядо беше акордьор на пиана и аз много съм ходил с него. Много помагам да случа. Направим пиана, нали? Това беше повода, в който ми казваше, да знаеш, колкото е по-капризен един пианист, толкова е по-некадърен. Абсолютно. Има изключения, нали, като говорим за музика. Нали, Бах също е бил изключително смърен, скромен. Той се е свирил в една протестантска катедрала и е правил песни. Нали, той никога не се е величал за голям композитор. Даже ако синът му не е извадил старите му записки с нотни листове, ние нямаше да знаем кой е Бах, защото нищо по него време. Той не е бил толкова известен, никой не го е знаел. Той се е свирил там, където е на паството, което е било в този храм. И давал е наслада на един ограничен кръг хора. Другите нямаше да го познаваме, ако не бяха излезнали, и ние, предполагам се, много неща сме загубили. Докато гледаш от другата страна Бетовен, един капризен, един свъдлив, нали, човек, който винаги нищо не му харесва. И там идва тънкият момент, когато Бетовен губи слуха си, на него Бог взел ли му е слуха или му е дал нещо? Като разсъждаваш. Сложно. Не знам. Дал му е. Защото той до този момент, той, ако някой почна да говорят на висок глас под прозорец му, той ми пикава върху главите от прозореца му на втория етаж. Изобщо, нали, мразил е, скарал се всички наред. В момента, в който Бетовен оглушава, той спира да чува страничните шумове. Той музиката я чува в главата си, виждайки нотите, той я чува, той няма нужда да я свири. Все едно ти да четеш една книга, ти можеш да преживяваш историята. Така са и музикантите, когато четат ноти. Само че ние повечето прости хорица като мен не можем да четем. Не сме се научили да четем музика. И той човек от там нататък изпитва пълната свобода да твори без да има какво да го дразни. Теория на алтернативата загуба. Сега момента може би да спомена за тази книга на Христо Димитров. Мой невероятен приятел, който написа тази книга. И идеята му е точно това. Когато печелиш нещо, не знаеш какво губиш. И каква цена ще платиш за това? Когато губиш нещо, не знаеш какво печелиш. Да. Случва ли се понякога, мен ми се случва много пъти, пътувайки с колата, да хвана, да подмина мястото, за което съм тръгнал. Дори тук, прибирайки се към Пловдив от Бургас, изведнъж се усещам. Съм на Цалапица, нали? Аз слушам музика слушам книга в колата или нещо такова, или просто мисля, нали? Изведнъж се усещам и, знаеш колко пъти ми се е случило, прибирам се и виждам, че там, където е трябвало да мине, има някаква катастрофа или нещо такова е станало. И просто понякога съдбата си знае работата. Както моят приятел Влади казваше, малката случайност, да те изпрати по-далеч от там и дали, времето е нещо много относително. Една стотна от секундата е много време, когато бягаш финал на 100 метра. И една стота от секундата е нищо. Знаеш ли кога тече най-дълго времето? Ма ти нямаш такъв опит, аз имам и аз много малко такъв опит. Когато си в някакъв офис работиш и ти остават 10 минути до края на работния ден. О, в Австера работих. Тогава седиш и гледаш часовника и той не помръдва. Да. В Австера работих. Така че Айнщайн, нали, открил нещо, което всички знаят, но не искат да си го представят. Времето е много относително. 6 без 5, 6 часа ми свършваше работното време. Правих една фирма, бях за пиана и там беше родил един мой приятел. Да работя като още май не бях ходил в казармата още. И 6 без 5 шефа идваше да ме проверява. И 6 часа точно не приключваше. Обаче в още без 5, нали, защото всичко там е, аз там за първи път бях, значи стрикно си. И от 6 без 10 до 6 часа времето ми минаваше и цяла вечност. Чакаш, нали, да се изнесеш. Така, пешката. Да се върнем на шах. Казва всички, ние сме пешки. Мечтата на всяка една пешка е да отиде на последното, на последния ред и да стане царица. Или както в българския шах се казва, дама. Добре, дама. Коментаторите мисля, че така го полага. Ние от деца сме на царица, но там са дама. Добре, царица, аз така съм учил. Май баба ме учил да играе шах едно време. Между другото, ходил съм по състезание като ученик. Не съм много добър шахматист, но съм ходил на състезание. Смисъл, имах един приятел, който тренираше с един наш български гросмайстор. Киро Георгиев тогава. Киро Георгиев е, преди ви се един топал, това беше най-големият български. Да, той тренираше с него на време. Моя приятел все ме биеше, винаги ме биеше и повечето ми приятели все бяха по-силни от мен, но те е такива, нали? И аз малко като, как да е, комплекс някакъв преживях.
Както е, сега няма да те ползвам безплатна психотерапия да ми правиш. Неудачен шахматист, нали? Ето и аз съм не състоял се шахматист, така че нали играя за удоволствие. Така, пешката. Пешката може да вземе топ, нали, на стари, може да вземе кон, може да вземе, нали, много по-силна фигура. В началото, когато тръгва своя живот, пешката прави голяма крачка напред. Може. Може да прескочи нещо. Има, да, може да прескочи нещо, но после не може. Дай да погледнем. Ако погледнеш шахматните фигури, пешката може да прави точно толкова видове ходове, колкото и царя. Царя може, нали, царя може да върви напред, да, настрани и на, по диагонал. Може и назад. Пешката, но пешката, да, но пешката за сметка на това може да ходи два хода напред при първото си, да, първи, да, си ход. Да, да. Ако не е бито поле, нали, да, ако, да, това поле не се държи под удар от някоя фигура, което значи, ако не е толкова важно, тя този етап от развитието си може да го прескочи и да го вземе наведнъж. Както се казва, две години за една в училище. Да. Нали, но това означава, че да не е толкова важно в жизнения живот. Защото няма човек, който да знае всичко. Ние знаем, нали, кръговете на Сократ, нали, колко знаеш и колко, да, много не знаеш. Е, да. Да. Пешката има по-голямо пространство от варианти, отколкото топа, който може да върви само по линиите направо и нагоре-надолу, и наляво и надясно, и офицера. И коня, който може да ходи само по един начин. Те са много по-определени възможности. Докато пешката може да върви направо като топа, може да върви и настрани като офицер. И тя е единствената фигура, която може да се превърне в цар. Това, че ти по рождение, да, в царица, тя може да се превърне във всяка една фигура. Само, да, в цар не може поискаш, да се превърне. Да, поискаш, да. Не може да се превърне в пешка и в цар. Кои са най-главните фигури в играта тогава, в които не може да се превърне в пешка и в цар? Защото всички защитават царя. И ако ти допуснеш пък да ти убият пешките, в един момент царят ти става гол. Царят винаги е зад защита на пешки. Нали? Когато се прави рокадото, се правят размествания, така че царят да бъде зад защитата на пешките. Да. И пешката, нали, в фигурата, която най-много защитава и най-лесно пада жертва. Най-лесно си я даваме, но когато е пред царят, тя става тогава като канара. И тогава всички фигури пазят пешката, която е пред царят. И ако ти избереш правилния маршрут на движение, на развитие, тогава и съдбата може да ти предложи подкрепата от всичките останали варианти на твоята дъска. От всички. Да, ти ще бъдеш и най-атакуваната фигура. Но тогава това не трябва да плаши. Това само ще направи по-силен. Да, да го прехвърлим сега в нашия живот. Ами то си е точно в живота. Когато ти искаш да се развиваш и тръгнеш да се развиваш, ти започваш да срещаш много врагове, които се изправят срещу тебе. Но в същото време, пък срещаш и много самишленици, с които, нали, вървиш рамо до рамо. Нали? Да, понякога губиш някой по пътя, срещаш нови пешките хора. Пешките са най-много. Да, пешките са най-много. И най-голямата подкрепа. И колкото и да ти е трудно, ти ако си имаш целта и желанието, ти можеш да стигнеш до където поискаш. Докато топа и коня, офицера, могат да стигнат само до това да си топ коня офицер. Те нямат развитие в тях. Даже царицата няма развитие. Тя само трябва да пази царя. Може да подмениш. Защото ако я загубиш и трансформираш, да, една пешка царица, да я идва друга царица реално. Абсолютно. А реално идва друга царица. Пак и царица, но, да, и друга. Всяка друга фигура може да се подмени без царя и пешката. Така че много е важно, когато като говорим за време, времето е нещо много относително. Аз като се обърна... Аз още съм си пешка, но може би съм вече придвижена по-напред в полетата. И ако се обърна назад и погледна пешката, която съм бил преди 40 години, нали, това за мен е един миг. А това, което си натрупал като знание, като опит, защото ти в момента, в който се обърнеш назад да се замислиш за този момент, ти веднага се връщаш в същия миг. Както де миналия път говорихме за относителното за времето. Нали, ти веднага се връщаш в това състояние и ти за един миг се превръщаш в този човек. Нали, от това дете се превръщаш в този човек. Има една техника при психотерапията, в която караш клиента да донесе някои негови снимки стари, за които има някакъв спомен. Не родителите му имат спомен, не някой, докато той самия. И той идва, ти, нали, обсъждаш неговия спомен. И според преживяването, което е имал, ти можеш да видиш, нали, моментите, какво го е правило щастлив.
И в един момент може да му зададеш въпроса: добре, ти, ако можеш и сега да кажеш нещо на себе си тогава, какво би си казал? Повечето хора почват да се предупреждават за различни пречки, които възникват в живота. Тогава не прави еди какво си, нали? Не пали първата цигара марихуана, нали? Не си слагай, не взимай първата чаша, нещо, нали? Но не това най-важното. Първото, което е първосигналното, това показва конкретния проблем, с който са дошли. А след това, когато започнат да говорят с този човек, те изваждат реално, нали, празнотата, която има, която те са заменили с този, с наркотиците или с алкохол или с нещо друго. Много интересно. Аз имам уникално хубава професия и се чуя, че хората ми плащат за това, че ми носят удоволствието да идват при мен, да споделят историите си и да ми подаряват усмивките си, като си тръгват. Представяш си? На мен за това ми плащат. Оле, какво казваш? Да. Как звучи? За най-хубавата работа на света на мен ми плащат. За това, че аз мога да накарам някой човек да се усмихне, да е щастлив и на всичкото отгоре ми плащат. И някой казва, че не можеш да работиш, нали, да получаваш удоволствие от работата си. Не е вярно. Аз и преди това, което съм работил, нали, което е бърво, нали, и сега отново от време на време правя, да консултирам някоя компания, нали, в маркетинг, в продажби, в подбор на персонал конкретно. Защото там си е чиста психология. Ние си говорихме, фирмите, които се занимават с хазарт, те работят с мои колеги изключително дълбоко. Гурото на мерчандайзинга, този, който е измислил науката как да се позиционират стоките в магазините, Грег Сан. Да. Гениален човек, нали? Той е доктор по психология. Спомням си една, няма да кажа, една голяма верига в България, която влезе хранителна. Влезнаха с това рекламно изражение. Влезнах за пакетче масло, слогана, и снимката беше една огромна една количка, нали? Да. Пълно догоре пада всичко, нали? Що? Защото той е изчислено, хлябът ти е в дъното, той мирише на така. Ти не може да влезеш просто за един хляб за 2 лева, нали? Защото трябва да минеш целият магазин. Пък като минеш, ще видиш, че има и масло, нали? Чак взема едно масло, че ми трябва за хляба. О, ма това е намалено тук, като всичко е изчислено. И това е много сериозна наука. Това е нещо, на което аз си обучавам, нали, клиентите, които са бизнес клиентите, да. Специално за мерчандайзинга, за позиционирането в магазина, за времето, примерно как трябва да си разположиш магазина лятото, пролетта, есента, защото когато имаш температурна разлика, човека докато влиза, докато той се аклиматизира, той не вижда първите 3-4 метра, през които минава. Нали, там тогава нещата трябва да са съвсем различни, нали, през зимата са други. Ето наука много сериозно. Нали, всичко Грег, Бог да го простим, е научил много неща. Аз имах щастието да работя с него и по негови проекти, които са правени тук в България, трябва да ти кажа, за последния проект, като дойде, като пита какви пари ще искаш да ми да свърши тази работа, аз му казах, аз за теб съм готов да работя без пари, защото всеки ден работа с тебе, аз се уча от теб. Да, и нещото, което много ме научи уникално, отиваме в един магазин, където той беше правил позиционирането, тук в една голяма верига в Пазарчик с големи магазини, и той ми казва, и какво ще кажеш тук, нали, как съм направил, нали, дадена група стоки. И аз му викам, и не си го направил като хората, защото виж, тук има вторично излагане между рафтовете, където на това вторично излагане хората минават много близо до рафта и виждат само това, което има тук до рамото. А ти си го направил на вертикален блок. Погледнай. Прави го, прави го. Нали, човека, гениалният човек, може да си признае, че е сбъркал. Абсолютно. А тапанара ще настояваш, ка, аз съм го направил, къв си ти е дивак, тук ще ми кажеш, нали, аз съм дошъл от Америка, а ти тук селенчето от Пазарджих, нали, ще ми кажеш на мене как да го направя. Дядо ми, вършвам се, аз обичам да го цитирам често. Дядо ми разказа веднъж, той е един от основателите, е бил на Пловдивската филхармония, и е работил заедно с Добрин Петков, нали? Знал, че иска Добрин Петков. И са били добри приятели. И ми разказал дядо, веднъж вика, отиваме на работа и гледаме на таблото, вика, в филхармонията, вика, залепена, вика, такава заповед за там нарушение, нали? За глоба, не знам си какво. И пише, нали, Добрин Петков, защото закъснял за работа и не знам си какво, и не знам си какво, се наказва с не знам си какво там. Забравих. Заплата, част, нещо, еди какво. Хулене някой там. Мъмрене. Едно време беше мъмрене. И отдолу вика подпис, директор Добрин Петков. Той вика, сам се беше наказал.
И вика, колегите, не можехме, вика, да повярваме, ходихме, вика, да огледаме, вика, да... Никой, вика, не вярваше. А той, вика, не го беше направил, вика, защото, нали, да са прави. Да. Той, вика, просто си беше такъв. Така. Спомена нещо за времето. Искам да те цитирам. Древните гърци са имали две думи, с които са изразявали фактора време. Хронос, за хронологично изразяване на последователността, носещо количествен характер, намерило израз във всичко изяждащия Бог, така както и да е. Тоест, хронологично изразяване. Другата дума е кайрос. Това е неуловимият миг на щастие и късмет, който винаги настъпва неочаквано и затова често го пропускаме. И това е както казваме, да ти кажа, да ти кацне птичето на рамото. Нали? Да. За да кацне птичето не е само да седиш и да витаеш в облаците, както имаше една книга Тайната. Едно, две, три. Да, и филми и такова. И там, де-факто, ти седиш и правиш едни афирмации, които повтаряш на Вселената и се чудиш, що не става и създаваш напрежение. А си е такъв маркетингов продукт. Как ти да? Уникален е, между другото. Трябва да ти кажа, че някои от нещата там, ако не се правят по този начин, са много работещи. Да? Кванти реклама. Ма не, така е, нали, виж, хубаво е да четеш, нали, всичко критично. Ако си погледнал, аз много пъти казвам, нали, че аз, това е моето мнение, аз не съм сигурен, нали, при мен да. Това работи по този начин. Аз не знам как ще сработи при вас. Опитайте някои от неща, вижте как работи, изберете кое да ползвате. Никога нещо, което работи при един човек, все едно, че, както говорим, практики, психотерапевтични методики. Последният справочник, който съм си взел с всичките методики е от 2004-2006 година. Там са 800 методики за работа с възрастни и 1600 за работа с деца. Психотерапията. И всяка една от тях има място. Да, голяма част са производни на нещо. Той взел е нещо и е стъпил. Нали, както си говорихме за Виктор Франкъл. И той, нали, в логотерапията, и той е взел неща от хуманистичната, нали, взел е от другата, нали, вкарал е нещо, което е ново. Нали, нещо, което е много важно за смисъла на живота. От първата си книга Човека в търсене на смисъл, защото това е гениално произведение. Както на Достоевски записки от мъртвия дом, нали? 180 години преди това писано, нали? Те са много идентични. Все едно, че баба братя са ги писали, все едно, че са ги чели. И по различен начин представено на двата случая, нали? Смисъла на живота и как човек се трансформира, как средата може да промени изцяло начина на адаптация. Болката. Да, болката. Той е другото. Едното е в каторгата, в руската каторга, където е лежал Достоевски. А другата е в Освенцим, където е лежал Виктор Франкъл. Може би наистина, ако Франкъл не е бил в тези лагери, няма да бъде Франкъл сега. Да, защото той е имал възможността да наблюдава, нали, този процес и да го преживява самия той. Такива трагедии описваше за лагерите там. Да, и представи си, както е Милтън Ериксон, нали, този, който сътворява Ериксоновата хипноза, той е бил на инвалидна количка, ням. Не е могъл да общува, не е могъл да контактува. И той единственото нещо, което е могъл, е да наблюдава хората. Какво правят, какво се променя, как реагират. Нали? Той чува думите, възприятията, всичко това. И когато се започва да говори и да се възстановява след една определена възраст, нали? Той всичко това гениалното, той е имал възможност да го усвои, докато е бил в тая инвалидна количка. За съжаление, накрая живота му пак завършва по същия начин. Но през този период, в който той е бил активен, той е сътворил нещо много чудесно. Защото хипнозата като методика, класическата хипноза за мен не е толкова добра. Там, където има директно внушение, това, което мои колеги, включително и мои приятели в Русия работят, кодиране от алкохолизъм, от наркотици, там е с директно твърдо послание, в класическа хипноза. Това е нещо като все едно, че да ти присъдят орган. Когато ти присъдят орган или ти сложат стент на кръвоносен съд, ти започваш да пиеш една камара лекарства, за да може тялото да не отхвърли този орган. Това чуждо тяло в тебе. Потискаш си имунната система, нали, само и само тя да не го отхвърли. По същия начин и когато вградиш на някой мисъл. Ако това сработи, ако да кажем неговото тяло съвпада с този орган, нали, той сработи без тия медикаменти, то тогава тя мисъл работи перфектно, нали, както и тялото.
Но ако то не сработи, какво става? Човека умира. Ако ти си му вкарал, нали, мисълта, че той няма да пие, или там техниката е малко по-различна, той започва да изпитва гадене, още в момента, в който му замирише на алкохол, започва да изпитва отмъщение, повръща, някой може да му тръгне дори от напрежение кръв от носа, какво ли не е, дали в тази се прави, да може да стои на страна от алкохола. И когато тази чужда мисъл под съзнанието автоматично я изхвърли, защото то не може да я задържи дълго време, е тогава какво става? Тогава има едно наваксване на всичко това, което се лишил, и човек може да умре от това. Така че за мен е много рисково всяко такова кодиране. Да, върши работа там между 6 и 12% от хората, нали, успява да го направят. Това може да се превърне в оръжие? Може за много кратък период от време. Но ако хората са подложени системно на такова влияние, то може да бъде превърнато в оръжие. И това е примерно една рекламна кампания. Тя е оръжие. Абсолютно. Една политическа кампания. Ау. Една... Чичко Гьобелс не е измислил нищо ново това. Много преди това се е правил. Да не говорим... Ти в Америка, Вашингтон има документирано как си е пазарувал изборите първите, когато се е там за представител в управлението, в британското още управление. Има документирано колко бъчви с уиски и какво, нали, официално, и те официално са си го показвали. Както в момента официално се показва, нали, казват, ние тук, нашите медии, ние не сме проводници на чуждо мнение, защото ние официално заявяваме от коя компания получаваме финансиране. Нали? Така че ние не сме проводници на тяхното мнение. Пък другите си ги получават под масата, нали, от едната страна. Е обещал, че няма да коментирам политика и политици. Не, това, и не, говорим за технологии. Говорим за технологии. Аз съм участвал в такива избори. Да не казвам аз, дали, агенция, да не казвам аз, защото, нали, за малко да направя, за малко да правя един профил в кампания, отидах, презентирах го, още, че много от нещата го направиха. Хората ми казаха, ние, нали, пари няма да ви дадем, но ще ви уредиме, еди какво си, еди що си. Аз казах, аз съм бизнесмен, аз идвам, нали, върша работа, получавам възнаграждение. И това, което им го презентирахме, те го направих. Някои от нещата, защото не мога да направя всичко, не са толкова умни. Но пък могат да си платят да си наемат някой умен. Повечето го правят, да? Да, повечето го правят. И... Но истината е... Не, не искам да говоря. Не, това цялото оръжие. Който това е оръжие, купи повече гласове, той печели. Това е... И те могат да се купят, нали, директно да отидеш да си го купиш с кебабче, да си платиш, директно, да си купиш, нали, фалшифицирането на резултата. Не искам да говоря. Но трябва ти кажа, че голяма част може да се повлияе чисто медийно и кампанийно. Защото ние това, което виждаме като израз на управление, това са кампании, които трябва да демонстрират нещо. Ако тия хора имаха нормален разговор, нали, мисля, че нещата нямаше се случват толкова трудно, но там всичко е показано. В един учебник по маркетинг четах. Скоро ще беше. Ирак, Кувейт, преди войната в Ирак, преди да свалят Садам Хюсейн, как кувейците, защото, нали, е дигнали мерника там. На... Пак казвам, няма коментирам да. Политика, но давам пример просто. Нямат една агенция, казваше се Hill and Knowlton. Ой, се види в интернет. Да. И си плащат. Аз забравих, няколко милиона долара бяха, ма 5 ли, 10 ли, ма нали, не са 500, нали? Да, някаква скромна сума. 10-20 милиона. За техните мащаби скромна сума. За техните мащаби, защото колко да вземе една агенция, нали? Да. Тя не може да вземе милиарди, тя ще вземе милиони някакви, най-много. Разработват им стратегията, как да го окипазат, как да го атаковат, как да го... Цялото това нещо е било организирано от тази агенция срещу Садам Хюсейн и срещу Ирак. Платено, обработено общественото мнение. Ай, сега малко по-трудно, защото соцмрежите са много по-мащабни. Ама те агенциите работят в соцмрежите, да не забравяме. Просто е по-скъпо. По-скъпо е. И по-бавно ще. Само, че при условие, че, нали, всички държави си печатат парите сами, какво значи по-скъпо? Когато трябва да си купим, нали... Сега вече отиваме в еврото. Когато... Няма говорим повече. Да, когато трябва... Ме е страх. Не, то не е страшно. Това е просто страшно технология, е, която се използва. Страшно е. Нали, това е реалността. Аз съм виждал така. Нищо ние не сме виждали. Ние сме като трите маймунки. Не чух, не видях. Аз съм виждал, но ме е страх да говоря. Примълчах. И затова искам се занимавам с книги, с свястни хора, с хубави неща да правя. Защото пошлостта е
до такава степен разпространена, че просто няма на кой се оплачеш. Ма, ти защото не те, на кой трябва да се оплачеш, те ги правихте. Ма, Ники, не идеята да се оплачеш. Идеята е какво можеш да направиш. Нали? Не ти не можеш да направя нищо. Можеш да направиш нещо. Можеш не да, можеш да освободиш един човек. Е, това сега, да, нали? Това да. Значи, ти как можеш да направиш промяната? Може да направиш пешката царица. Как му, да, да научиш човек, не, ти не можеш да, да направиш, да, ти да, можеш точка, да му помогнеш да той да се научи да тръгне, да се движи. Не да стои на едно място, да се движи. Защото, нали, най-големите диктатори са започнали да в юношеството си, в младостта си, са имали прекрасни идеали да направят света едно по-добро място за живеене. Хитлер започва като един млад художник, нали, с мечти, който рисува много красиво, между другото. Виждал съм първите му, нали, срещи в тези езотеричните общества, където ходи, той търси, нали, пътя как да направи нещата по-добри. И докъде стига? Достига до там, че вие не знаете как ще живеете по-добре, но аз ще го направя да живеете по-добре, въпреки вашето желание. Сталин, нали, като един младеж грузинец, какво ли не е, нали, правил в името на свободата, на мира, и в един момент... Аз ще ви покажа как да живеете. Не можеш да промениш света силово, нали, налагайки му промяна, нали, към по-добро според твоето виждане. Тогава ти се превръщаш в извър, нали, в извър, каквито са тия двамата. Не можеш да го направиш. Единственият начин, по който можеш да направиш света по-добър, е да помогне на един човек да помогнеш да стане по-добър. Да намери пътя си и да тръгне към нещо да по-добро. Да дръпнеш пелената пред да, на един човек. Да, да, да. След това той да го направи на още един. Нали? Разбираш какво гигантско усилие е това и колко лесно се получава. Но ние искаме да правим нещата. Нали? Аз ще отида в политиката. Никога, нали, като изключим това, че съм бил пионерче и комсомолец, нали, по наше време си беше задължително, никога не съм членувал в партия, никога не съм имал такова намерение, защото за мен това е просто... За да победиш системата, ти не можеш да играеш вътре по правилата на системата. Когато си вътре в правилата на системата, нямаш никакъв шанс. Когато започнеш да гледаш системата отвънка, тогава ти можеш да видиш къде са и проблемите и виждаш какво можеш да направиш като промяна. И да подходиш по начин, който системата не улавя. Индивидуалния. Помогни на един човек да бъде свободен и оттам нататък той ще помогне на още някой. Няма как по друг начин да променим системата. Аз това правя, това работя. Аз за себе си открих следните техники, казваш ти, водещи до освежаващ резултат. Първо, изострете сетивата си. Опитайте се да правите неща, като блокирате едно от тях, за да усилите усещане на другите. Например, гледайте стари и познати филми без звук, вземете души цяло с затворени очи и така нататък. Изострете сетивата си. Второ, не се спирайте на очевидното. Насочете мисълта си да продължите търсенията след първия верен отговор. Изпирайте на очевидното. Сприятелете се с математиката. Смятайте при възможност, но решавайте логически задачи. Бъдете по-земни. Развивайте чувството си за хумор. Култивирайте съзрицателно отношение към света. Намерете време за уединение и релаксация. Променете облеклото си. Опитайте се да ходите боси. Правете любов. Развивайте любознателността си. Настройте се за непрекъснато обучение пред целия си живот. Не общувайте само с единомишленици. Обкръжете се с личности с различен мироглед от ваши. Развивайте уменията си за визуализация. Научете се да осъзнато да сънувате. Невероятни неща съветваш в книгата си. Ама това е работил при мен, не ли? Това може би са пътищата, различните пътища, една пешка да осъзнае, че може да вземе топ страни, може да стигне до края да стане царица или дама, както казваш. Но може да стане и пешка. Ето, нали, това да започнете да общувате с различни хора, не съмишленици. В един момент аз като се занимавах, нали, с маркетинг и с управление и търговия, цялата ми среда беше така. Ние събирахме и, нали, това беше темата на разговор, въобще взето от това работехме. И в един момент аз записах да уча психология, защото не смятах да ставам психолог. Трябваше ти за исках маркетинга. Да срещна, да, трябваше ми за маркетинга и наистина исках да срещна различни хора. И там бяхме, имаше военни, имаше полицаи,
имаше социални работници, имаше медицински работници, имаше хора, които се занимават с съвсем други неща, които изглеждат много тривиални. Нали. Пожарникар, Андончо в Пазарджик. Нали. Много различни хора. И общуването с тия хора мен ме направи страшно богат. От всеки взимаш нещо, ти от всеки един човек, който срещаш, имаш какво да научиш. Да. Имаш, нали, такова богатство общуването и в един момент аз започнах да го уча чисто, нали, за това, за новите хора и да мога да се справим по-добре в маркетинга. И в един момент започнах, хайде сега тук, нали, ще отида и това да науча, ще направя тази специализация. Ти започваш да работиш с колегите си, когато правиш специализация, да се учиш върху тях и те върху тебе. Аз до ден днешен, когато някаква нова техника изучавам, аз си експериментирам върху себе си. Нали, измервам, нали, как работи върху мен самия. За да мога да видя какъв резултат, дали няма да има някакво травмиращо събитие, примерно като го преспия, като усещане. Защото най-важното, което ние трябва да правим, първи основен закон етически на психологията е не вреди. Като не можеш да помогнеш, да, не се захващай. Кажи на човека, съжалявам, нали, но аз не съм терапевта, който се справи с вашия проблем. Кажи му, че това, че ти не можеш да се справиш, не означава, че проблема му не може да се реши от терапевт. Не, аз не мога да го реша. И отиди при някой друг. Нали, защото имах колеги, които ще се справят по-добре с този проблем, отколкото аз. Няма такъв от нас, който да може да реши всичко. Още повече в началото е сега това, което, нали, пиша за младите колеги. При първия разговор попитайте какъв е проблема. И ако вие не можете да го решите, кажете веднага, нали, да не човека да не дойде, да не губи време, нали, при вас и да не губи мотивация. Защото това е като говорихме дали хората идват по собствено желание или ги водят. Ако някой го доведат при мен на терапия, защото имало и такива случаи, които, нали, свършват на момента, в който разбера, което значи след 10 минути. Нали, просто аз си общувам с човека, казвам, че няма да работя с него, защото ако този човек след време реши да потърси помощ, той ще каже, добре, да, мен, нали, ма водиха на психотерапевт, нищо не ми помогна. И за него тази възможност е затворена завинаги. Да, да, да. Ти лишаваш човека от шанса той да получи помощ тогава, когато има нужда, защото ти си взел едни пари да му вземеш часа. И този плащ не се част. Част не се плаща. Аз не мога да взема пари за нещо, което не съм свършил. И винаги, когато някой ми каже, нали, ма тук моето дете взима там еди какво си, да го доведем, и аз казвам, той иска ли? Не, ама, нали, вие, нали, кой си на детето сте помогнали, нали, и тако, да, на вашето не мога да помогна. И хората ми се сърдят, защото казват, ма вие не искате да ми помогна. Не, не мога, аз наистина не мога. Ти можеш ли да ти доведат някой, който седи и си гледа часовник и чака да мине той един час затвор? Той никога не е един час, при мен е и час и половина, не да е така, още по-отегало. И той вижда, че един час е свършил, път още е при мен. Представи си какъв ужас. И как, какво мога да направя аз? Добрият психолог се раздава много на мен. Затова добрият психолог повече от 3-4 клиента на ден не може да вземе. Някои колеги са много добри, шо могат да вземат по 8. Някои добри колеги са много добри, могат по 8 да клиента да взимат. Имат 8 часа по 50 минути. Първо, аз не знам как може да свърши за 50 минути качествено работа. Аз съм някакъв смотан, който... Ти говориш за бизнес. Не, бе, аз не разбирам. Сега те са добри специалисти, имат си понятие. Аз на мен ми трябва повече време. На мен ми трябва, особено когато човек идва за първи път, много рядко, под час и половина. И винаги казвам, нали, предвидете си повече време. Да. Не знаеш как се реже огледален сладкиш. Забеляза еднорога. Най-напред го раздай, а после го нарежи. Да. Стоичко Миличин, психолог, Миличин център, miličin.com. Благодаря ти за участието. Аз благодаря, за мен е удоволствие. Всеки нашите разговори ще продължават всякаква среда. Абсолютно. Благодаря. И аз ти благодаря.